Здравейте, Георгий Георгиев. Много ми приятно да посрещу вас, вашата зала, ваш клуб по джудо. И искам да попитам вас някакви въпроси относително джудо. Значи, това е за първи въпрос. Какво означава джудо за сега за вас? За сега джудото, джудото означава много неща. Джудото е като работа, като място за забавление, като място за разпускане, като начин на живот. Има ли разлика какво означава джудо за вас, кога ви бях спортисти и за сега? Еми, има разлика, да. Когато бях спортист, имах някакви цели състезателни. Сега просто това е част от живота. Вашите първи олимпийски игри, вие помните ли? Първите ми олимпийски игри за мъже бяха в Сидни, 2000-та година. Вашата чувство за тази игри, какво означава да кога ви познавали да участвате в Олимпиада? Еми, това беше най-важното състезание за мен, голям форум. Много, много интересно беше и много силно оживява. Вашия първи опит в Олимпиада ви не е много хубав за резултат, така ли? За сега, как ви мислите, какви грешки направили ви за първата ваша Олимпиада, да не мога да стане, да не влезне за медал? Ами, аз тогава загубих в третия кръг от Тоскан, който стана олимпийски шампион, с Хантер, което съдийско решение можеше да бъдат както за него, така и за мен. Ако съдиите бяха предпочели, може би аз ще не отида на финала. Там имаше няколко грешки, чисто технически в самата подготовка, в самия етап на подготовка, които ние с треньора не можахме да пресметнем, тъй като нямахме опит. Отидохме малко по-рано, нямаше партньори, имах едни 24-5 дни без игрова подготовка, което даде и своя резултат на самото състезание. По принцип, какво означава за вас за сега Олимпиада? Има ли някаква промяна в тази дума Олимпийски игри за сега? Аз говорю за кога ви бях млад, Олимпиада, какво означава и какво означава сега Олимпиада? За мен или като... За вас. Олимпиадата е най-голямото състезание, най-големия форум в света. Това е едно изключително важно състезание и тогава целият свят е съпричастен с Олимпийските игри и за мен това е най-важното състезание в света. Втори път вашите Олимпийски игри бяха в 2004 година. И това е най-високо ваше достижение в Олимпиада. Вие станаха трети. И кога ви станаха трети, ви чувствали ли някаква радост или имали някакво разочарование да ни стане първа? Не, имаше малко разочарование, когато сме в финала. Но след като успях да спечеля среща за трето място, така бях много щастлив и бях доволен от себе си, тъй като това беше един изключително добър резултат за мен, защото можеше да остане и без медал. И бях много доволен от себе си, от целия този труд, всичките тези години и всичко, което бяхме направили, като подготовка, като тактика, технически задачи. Накрая всичко това нещо имаше резултат и аз бях много щастлив. Ви завърши своята спортна кариера преди 10 години, да, така ли някъде? 10 години. Много време не минавало и много неща да измени в джудо. Според вас това е хубаво изменение или не много хубаво? Какво сега джудо става? Джудо зависи от коя гледна точка гледаме на джудо. Ако гледаме от гледна точка на оптимистите, джудото е добре. Има повече състезания, има повече състезатели, има така развитие, има повече реклама,
Има телевизия, джудо телевизия, има джудо без, всичко може да се следи в реакционни резултати. И мисля, че сега е много популярно. Единственият минус може би е, че някои техники джудото отпаднаха и вече има голяма проблема. Според вас, какви техниките по-добре да оставя в джудо? Какви захвати или нещо другите? Еми, не мога да кажа сега, за да кажа. Точно не съм мислил по този въпрос, но може би има хора, които трябва да мислят за това и да направят така, че джудото да бъде интересно за всички, за по-голяма част от хората и да бъде по-лесно достъпно. Кой, по вашето мнение, сега най-хубав джудист в света? Е, сега не знам, има много. Но, например, кой може повече да... Може да. Теди Ринер и 73 и плюс 100. А кой държава най-хубаво сега в джудо? Как ви мислите? Еми, мисля, че сега в момента последните няколко години Япония така има най-добри. И след това Русия, може би. Политика и спорт, олимпиада и спорт, джудо и спорт, това е съвместимо ли или трябва да раздели? Еми, по принцип спорта не трябва да има нищо общо с политиката, но де-факто така се получава, че всички големи мероприятия, състезания и организации са свързани с политически проекти. Какви най-хубавите техники ви правили своята спортна кариера? Ви повече използвали техники в стойка или в партер? Може би повече в стойка, но горе-долу 50 на 50. Можете да казва най-лесна техника, каква ви правили своята спортна кариера? Категорично най-лесна. Какво киманото по-добре за вас? Бяло или сине? Бяло. И защо така бяло, избирате? Не знам, така ми харесва бяло повече. Може ли да вспомни най-трудната среща в вашата спортна кариера? Най-трудна? Те си всяка среща трудна, много трудни срещи. Трудни срещи са ми, но това е най-трудно. Много са били трудни. Може би на олимпиадата в Атина, първата среща с грузиница Маркошвили. Много трудна, важна среща за самото състезание, за цялостното представяне на олимпиадата. И обратно, най-лека среща. Най-лесната среща в Париж. В Париж 2007 година на Гран члена играх 5 срещи голден скор. И всяка среща голден скор. И за трето място за 5 секунди победих. И можах да повярвам. Кубинец. Защо в България повече, не повече, 15 години няма резултати в олимпиада? Според вас, защо таких не много, така скажем, не много кубов в такова положение? Няма резултати за джудо в олимпиада? Защото олимпиадата е голям форум, силно състезание. Може би ние нямаме достатъчно подготвени треньори, които да работят в такъв 4-годишен цикъл. И може би финансирането е малко по-малко. Това, което е необходимо за олимпийски игри, за да стане така, че да има няколко човека, които да са подготвени за медали и един от тях да спечели медал. Как може да реши тази проблема, да България получи след 15 години медал на олимпиада? Има ли за сега някои спортисти, кои наистината могат да така да получи медали на олимпиада 2020 година? Еми, има спортисти, има няколко спортисти, които имат шанс за медали.
защото Ивайло Иванов е с най-големи шансове. Той е изключително добър състезател и ако се умее да направи необходимото пъти на най-добрата подготовка по пътя към Олимпиада, аз мисля, че той трябва да спечели медала. Кой из вашите съперники, разбира се, да, какво съперник? Кой съперник? Съперники, противници. Ви, да, противници, ви за сега поддържате връзка с някой или такова? С никой. С никой. Nobody. Добре. Вие имате днес своите клуб за джудо. Вие директор на спортното училище. Обществена дейност занимава се. Откъде взимате на всичко времето? Който иска, търси начини. Старая се, опитвам се да бъда полезен на всякъде и докато имаме физическа възможност да направим колкото се може повече добри неща за спорта и за обществото. А след това вече като останем възрастни, повече ще почиваме, по-малко ще работим. За сега има ли в твоите клуб някой ученик или може би ученици, кои могат да вървят в бъдеще в олимпийската висша лига, така кажем? Има доста, във всяка възраст има по един-двама състезатели, които имат такава възможност. Вече всичко зависи от тях, дали ще имат мотивация, дали ще бъдат постоянни и последователни в действията си и в желанията си да постигнат нещо в големия спорт. Защото в крайна сметка всичко зависи от личния избор на човека. Ние правим това, което е необходимо за тях, а вече те, ако изберат да достигнат високи цели, имат тази възможност и всичко е в тяхните ръце. Какви три качества според вас необходими да стане олимпийски шампион? И аз преди малко ви казах. Постоянност, последователност и упоритост. Това са най-важните неща. И може би малко талант. Има така, не знам, девиз или може би някакъв лозунг. Той така казва: победа любой ценой. Разбирате ли какво означава? Значи това е спечели за няма да... Всяко нещо има цена. Всяко им... така. Победата има своята цена. Добре. Аз знаеш ли за какво питам? Значи, победа без значение каква цена. Ага. Това е... Тази девиз близо до вас? Не. Не. Значи, за победа винаги победа има някаква цена, така ли? Победата, трябва да си платиш цената, но не на всяка цена. Трябва да бъде всичко честно и коректно. Някога има ли някаква жалост к своите соперник на татамито? На татамито? Да. Не. Никога. Защо така? Защо това е спорт или не как? Не знам. Просто така става на татамито. Нищо не усещаш. Може би отвънка да, но вътре не. Според вас, кога може да помислите да започват тренировки за олимпийски игри? Възраст, кога по-добре да започваш да тренираш за олимпиада? Това не знам, може би зависи, може би 17 години. Ако започнеш на 21, играеш на първата олимпиада, 25, вече на втората си супер. Вие повечето играе с... повечето обичате кога някой спортист играе с сила или с повече с техника? То по принцип не може да играеш с техника, трябва и с сила и с техника, иначе не става. Според мен. Какви ваши планове на ближайшите 2-3 години? Имате ли някакви такива? Не. Вие
изобщо не строи такива плани за така доличите време. Не. Добре, и за последния въпрос. Например, има при вас има така възможност да нещо каза за хората в цял свят. Какво ви можете да кажете за тях? Сега ме изненада с този въпрос. Мога да им пожелая успех в джудото. Добре, много благодаря, Георги. Пожелавам и на вас успех. Welcome.